Станах около 7:30 днес. Спала съм 12 часа. И започваме деня с чайче. Винаги е хубаво, колкото и да обичам кафе, да изчакам поне до 10 часа преди да пия кафе, за да може хормоните да си се балансират. Така че почваме с чайче. Днес имам да напазарувам. Имам да се чуя с някои хора, така че ще бъде интересен ден. Навън изглежда хладно, но ще се разходим заедно, ще напазаруваме и ще видите какво ям в един ден. Ето готовата закуска. Това е супер хранително. Може да не изглежда супер вкусно, но обещавам, че е страхотно. След като си приготвих закуската, довърших редакциите на видеото ми за брекети. Нахраних се, пих супер много вода и качих видеото. Ако не сте го гледали, ще оставя линк горе. Слънчицето грее навънка, аз още не съм излязла. Трябва да си довърша видеото, за да го кача на време днес, което означава, че най-вероятно ще излеза чак като се стъмни. Но нищо, утре също е ден. Часа вече е 1:30 и е време за кафе. Хайде да си направим едно кафе. Във видеото какво ям в един ден ще видите всички детайли, как се храня, но тук си правя кафенцето с ванилия и с мед и става супер вкусно. На здраве! Абсолютен геймченджър. Ванилията е абсолютен геймченджър. Сега ще се приготвя, за да съм готова. Ще се гримираме. Ще се облечем, така когато свърша с видеото, мога директно да тръгна към магазина. Бях отвикнала да се гримирам всеки ден, но истината е, че в дните, в които се гримирам, ми помага изключително много психически да се чувствам по-добре, особено в най-трудните дни. И не е нужно да е много, просто гледам кожата да я направя по-добре, да се среша, да си сложа малко спирала и това е предостатъчно, за да се почувствам като човек. Горе-долу това е грима. От известно време започнах един експеримент с рициново масло. Използвам го абсолютно за всичко и навсякъде. И си махам грима с него. Дори не си мажа миглите за растеж, но си махам грима цялостно с рициново масло. И миглите ми са станали супер дълги. Сега ще видите. Използвам рициновото масло общо взето, откакто снимах грима от Тайланд, което беше преди 2 седмици. И наистина миглите ми са пораснали. Имам чувството, че вежите също. Ще видим мустаците дали ще ми е пораснат обаче. Все още проучвам и експериментирам и го ползвам за много различни неща. И трябва да кажа, че има ефект моментално. Моите мигли са си дълги, но много по-плътни са, което по принцип, не очаквах толкова бързо да видя такъв резултат. Мислех си, че ще отнеме поне месец нещо. Вау, от 5 минути си слагам спирала. Вижте, когато се снимате, разбирате всъщност колко време отнема нещо. Примерно като се приготвям и казвам, да, ще съм готова след 5 минути. Лъжи! Окей. Само ще си оправя косата набързо. Взимам този Shine гел, защото днес просто ще е сплескана опашка. Пораснали са ми корените, което означава, че скоро трябва да
се боядисам. Аз използвам само семи-перманентна боя или глос, защото не искам да си вреда на косата или възможно най-малко. И понеже косата ми е по-светла на ето тези места тук, до лицето много си личи. И в такива случаи има един трик. Взимаме спиралата. И леко я намазваме където е по-светло. Можеше да си оправя пътя. Знам, че е малко гадно да го връщам вътре и да го използвам пак, но тази спирала е на свършване и тя просто ще остане за коса. Ако някъде сте се омазали, може да вземете едно гребенче и леко да го стрешите. И сега ще използвам този гел на Got2b, който е за вежди, но Got2b си е марка за коса. И особено на индийските ми булки често използвам този трик, защото най-популярният стил, в който си носят косата на сватбения ден за церемонията, е на нисък кок, супер зализан, и когато искам да направя косата им перфектна, използвам ето такива черчици. Ще се опитам да си оправя пътя, това може да е огромна грешка. О, да, усещам. О! Yes, много по-добре. Hot tip от мен. Оправете си пътя първо, после се зализвайте, така ще ви е 1000 милиона пъти по-лесно. Но това е страхотна прическа за мръсна коса. Пристигнахме и отивам да напазарувам. Само ще спра набързо във втората употреба. Искам да видя дали имат някакви половерчета и шалчета. Пазарувам главно от втора употреба. От много години. Така че ще видим първо там какво има. След това ще отида по европейските магазини и ще ви покажа колко струват българските стоки в Англия. Във втората употреба, разбира се, имаше страхотни неща. Обожавам да пазарувам за неща за дома. Имаше и мотивационни карти за жени, което много ме изкефи. Пробвах няколко половерчета. И харесах и един плат от едно сари даже. Имах огромен късмет във втората употреба. Намерих си няколко половерчета. Пробвах ги пред вас и като се прибера ще ви покажа всичко, което си купих. Окей, кажете ми, ако аз съм единствената странна, която обожава магазини, които са подредени толкова добре. Това отнема супер много време, работа, любов и просто уважавам хората, които си поддържат бизнеса по този начин. Сега вече сме в турския магазин, където пазарувам, и тук исках да ви покажа някои български стоки и цените им, просто за да имате сравнение какви са цените в Англия спрямо цените в България. Аз лично смятам, че цените са доста нормални за момента, ако човек изкарва пари в английски лири, разбира се.
И този магазин ми харесва, защото има абсолютно всичко, което ние обичаме да си ядем. Ето има корички за баница. Печени домашни вкусоти, като гевречета, банички, понички. От тях не купувам често, защото ги обожавам и става опасно. Но има сокчета, има кафе, има сладки работи, лукум. И честно казано, аз винаги предпочитам да пазарувам в такива магазини, които са по-малки или семейни бизнеси. Харесва ми храната, която продават там, харесват ми хората. И при всички възможности, когато не се нуждая от нещо, което е в супермаркета, гледам да пазарувам в такива магазини. Просто ги намирам за по-интересни. И в Канада правех същото всъщност. Има и мед. Български мед няма, за съжаление, но поне има този вариант. Първо, хранителните покупки. Взех едно пакетче сърчица. Това са 450 грама сърчица за 1,80. Кафе, което струва, мисля, че 2,50. Едни вафлички, те бяха 1,50. И това е най-якият шоколад. Той също беше 1,50. Ако не сте пробвали този шоколад, пробайте го. Това е чайче с пасифлора. Това е чай за преди лягане, който те успокоява. Обожавам пасифлората като съставка. Много добре ми действа. Взех си едни семки. Тях ги видяхте в кадрите от магазина. Мисля, че бяха 50 стотинки. Български са. Взех тези турски чушки. Страхотни са. Бяха 1,50. Изядохме една торба за 2 дена миналата седмица. Един хляб. Хлябът тук струва между 2 и 3 паунда минимум. Гъби кладница от полския магазин, защото с тях правя вегетарианска шкембе чорба. Сигурна съм, че знаете как се прави, но ако ви е интересно, напишете ми, ще ви направя видео с рецептата, която използвам. Тя от моята кръстница. Купих един буркан с айвар, защото беше много по-евтин от лютеницата. Беше 3 паунда за 700 грама. Това ми е любимия печен син домат. Обожавам го, не знам дали го има в България, но е много вкусен и е само 2 паунда, което е супер добра цена, много по-оферта, отколкото да си купя син домат и да си го изпека сама, защото вътре няма други съставки, мисля, че освен може би сол и киселина. Да. Обожавам бъркани яйца с този син домат. Много добро. Един пакет захар, защото исках да направя някакво кексче и нямаме захар вкъщи от доста време. Захарта струва 1,90 за 1 кг захар. Купих Не е българско. Това е български тип сирене. Сирене тип българско, но не е българско, но е хубаво. Цената му се е дигнала, 9 паунда е за 800 грама сирене. Лимонов сок, защото си подправям всички салати с лимонов сок. Мисля, че беше 60 стотинки. От полския магазин купих почти 1 кг с колбаси. Там имат опция, където можеш да купиш краищата на колбасите на много по-ниска цена. Цената е 1,99 на кило. Това са 850 грама. Така че 1,69 за всичкото това месо. Купих и кашкавал по същия начин. Много готин кашкавал, между другото, полски и мирише на истински кашкавал. 80 стотинки за 400 грама. И кости. Кило и половина поне за 99 цента.
Купих една кофичка кисело мляко. Киселото мляко, както видяхте, в турския магазин е много по-евтино, заради това аз го купувам оттам. 1 кило е 2,19. И това са хранителните покупки. Ще ги прибера в хладилника, след което ще се преместим и ще ви покажа какво си взех от втората употреба. Сега малко ще се позабавлявате с мен, като гледате физиономията ми, докато се опитвам да се снимам и докато се кефа на себе си в камерата, което всички трябва да правим. Както и да е, комбинирах това пуловерче с тази винтидж пола, която наследих от бившата ми съседка. Пуловерчето е много мекичко и ми харесва детайла на деколтето. Мисля, че си отива много добре с този гердан, който избрах, и обичам тези два цвята заедно. Второто пуловерче е по-кежуал. Комбинирах го с тази изкуствена кожа пола и с този супер готин гердан. И двете съм ги купувала от втора употреба, както и тези бутуши, които също ме кефат много. Но за нещо по-удобно тук си сложих любимите ми боти на българската марка Габина. Те са кожени и топли и удобни. И ето тук се посмях и се покефих на себе си. И искам вие да направите същото, без да се притеснявате кой какво ще мисли, защото другите хора не са от значение. Важното е вие да се обичате. Тук започваме в поза жената котка, така се чувствах след като облекох този червен пуловер. Комбинирала съм го с един клин, който изглежда кожен, но не е. Изненада, и той е от втора употреба. С това яка изкуствена кожа, с тези обици, любими мои обици, които си купих в Индия, и с този пръстен, който ми беше подарък. Здравейте! Вчера не завърших влога, защото стана тъмно и реших днес да го завърша. В момента съм на път към централен Лондон и е хубав слънчев ден. Исках да ви покажа някои гледки. Ще снимам каквото видео. Ще срещам една страхотна приятелка от Калифорния. И след това ще се прибера и ще ви покажа покупките от вчера. Изпрах дрежките и днес съм с единия пуловер. Слънце! Yes. Ето тук виждаме Маргарет, как наблюдава едно момче, което рисува. Тази жена е уникална, на 83 години, не изглежда над 60, а душата й е на няма и 20. Така че беше много забавно, посмяхме се, обсъдихме картините. Това беше една от любимите ми картини, просто цветовете бяха невероятни. И наистина бях изненадана на колекцията, която има в тази галерия. Разбира се, има неща събрани от цял свят. Начина, по който бяха изложени цвета на стените, рамките, всичко просто беше много специално. I love icons, actually. Well, they were very similar until what was the great schism in the 1500s, wasn't it? When Christie wrote it. Окей. Тук ще ви разходя малко из улиците на централен Лондон. След като се сбогувах с Маргарет, реших, че искам да попия още малко слънчице и обожавам разноцветните улички в Лондон. Заради това се разходих за около половин час, купих някои неща за вечеря и после се прибрах.
покажа и остатъка от нещата, които купих от втората употреба. Първо тази уникална омбре чиния беше единствена, но намерих и купичка, която си отива в тон. Нямам такъв размер, нито купички, нито чинии и затова ги взех. Намерих и тази синя. Тайната е, че бяха две, но щупих едната, което не е изненадващо, защото аз щупя поне по едно нещо на ден. Какво да се прави? Нямам и чайник или кана, а това става и за двете, става и за ваза. Намерих и тези супер сладки памучни боти-кецки на Паладиум за 3 лири. И тази странна, но много красива маска, която отива перфектно в декорацията на едната стая. Тя е ръчно изработена и беше 50 цента. Исках да ви благодаря, че бяхте с мен и отделихте това време да гледате първия ми влог от много години насам. Искрено се надявам да ви е било интересно. Снимам още много такива видеа и лека по лека ги редактирам и ще ги качвам. Исках просто да ви кажа, че ви оценявам и ви обичам, да ви изпратя топли прегръдки и целувки и пожелания за позитивен февруари, защото вече идва февруари. До следващия път!